Здравейте на 8 февруари с Култура БГ. Ден, който нацията свързва с рождения ден на актьора Рашко Младенов. Той е тук между нас. Честит рожден ден. Благодаря. За съжаление обаче, темата, така се случи, че темата, за която ще говорим, не е рождения ден и празника, а така напусналият ни прекрасен приятел, актьор, любимец на поколение България Нани Явашев. За него ще си спомним, освен с Рашко Младенов и с режисьор Николай Поляков, за което му благодаря. Тези разговори никога не са леки, но ще направим максималното, така че да говорим с усмивка, каквато беше присъща на Нани. Ще се срещнем след това и с режисьорките Мина Милева и Весела Казакова. Поводът е техният филм «Жените наистина плачат», селектиран за фестивал Саут-Уест в Тексас. Ще си говорим с тях и за други проблеми на българското кино в момента. Първо клубно представяне за годината подготвят БТР, нов албум «Пъзъл». При нас ще бъдат Атанас Пенев и Славчо Николов. Сега ще разберем и какво ни е подготвила днес Даниела Лалова. Здравей, Дани! Здравей, Дими! В момента се намираме в галерия Структура, където вече може да бъде разгледана изложбата «Реконструкция на предстоящото» на художника и културолог Красимир Тазиев, извинете, и тя може да бъде разгледана до 12 март. Куратор е Мария Василева и от тях двамата ще научи малко повече. Има и много интересна видеоинсталация, която е част от цялата изложба и ще научим малко повече и за нея в предаването. Благодаря ти. Ще се включим и от Пазарджик, където пък ни очаква Владислав Севов с една прекрасна театрална вест. Здравей, Влади! Здравейте, добра театрална вест. Пред драматично куклен театър Константин Величков сме. След малко ще влезем и вътре, за да разберем как тече подготовката на дългоочакваната премиера на януари от Йордан Радичков. Постановка на Крум Филипов от Пазарджишкия театър. Припомнят по този повод знаменитата постановка от преди 50 години на Крикора Зарян и Младен Младенов, която първо среща трудности от тогавашния комитет по култура, искат да я спрат, но след това получава страшно много награди. Как ще погледне Крум Филипов към този класически текст на Радичков, ще разберем след малко. Благодаря ти, Влади. Със сигурност Крум ще погледне много интересно към тази постановка най-малкото. Ние така се отдаваме на красиви разговори, спомени за Нани Явашев, господин Поляков. Не е тайна, вие бяхте изключително близки с Нани. Тази загуба е... Тя е загуба лична на всеки един от нас, който е по някакъв начин, айде, израснал поне духовно с него, но тя е обществена на първо място. Аз имах особен шанс в творческия си живот да работя с някои от забележителните големите български актьори. Един от тях е Анани. С него обаче, освен така взаимния интерес в работата, скочиха и ни други искри. Ние станахме приятели от първата среща театрална, която имахме. Аз постъпих в Младежки театър 79-80-та година. Това беше един състав, в който имаше 86 души щатни артисти. Но някак много бързо аз намерих своя кръг. Това беше кръга на Анани, Бинев, Банко, Банков. Забележителни личности, не само актьори, но и така духа, който носеха, беше за мен важен като една нова театрална академия, която започнах с тях заедно. Първото представление, което направихме с Анани, беше една много атрактивна и любопитна пиеса на Жан Ануи. Казва се «Не събуждайте госпожата». И е сюжета на една театрална трупа, в която има един герой, актьор и режисьор, който трябва да понесе всичко, което се случва в един театър и трябва да го изнесе през мъките творческите, през неудачите, през успехите, които има. Когато разпределиха Нани в тази главна роля, имах много съвети и идеи. Този човек е труден. Не знаеш какво те очаква.
Оказва се не само, че не е труден, оказва се, че е изключително внимателен, деликатен. Неочаквано казвам, защото повечето хора виждаха неговата рязкост, неговата даже надменност. Между впрочем, обвиняваха в същото и брат му, колко са надменни и как. А всъщност става дума за едно човешко достоинство, което прекарваш живота си с една високо вдигната глава и независимо от много и много неприятности, които имаха в чисто битов, житейски и такъв. Не, и хората много често бъркат надменността с хигиената в отношенията. Това е голям проблем. По-нататък почти всички така по-важни неща, които направиха в този театър, бяха свързани с Анани. С Анани беше приятно не само по време на театралния сезон, а и след сезона. През летата, които понякога прекарвахме заедно. Сега сигурно се вижда, че ми е трудно да говоря за човек, който все още аз някак не мога да възприема, че си отишъл. Но и защото един доста дълъг период от живота ми е свързан с него и изказвам първо истински съчувствие на цялото му семейство, на близките му, особено на неговата съпруга, на Владо. Но онова, което все пак нека да не да си спомним мотото, с което започна предаването. Анани беше символ на това, че така, човешкото достоинство, че твоята свобода и независимост зависят единствено от тебе, че можеш да бъдеш, да се чувстваш цар, може да се чувстваш роб, зависи какво ще избереш. И в това отношение той разнасяше една особена такава аристократичност. Откъде е взе после, когато научих неговата биография, виждам, че нищо случайно всъщност няма. Това е рода му, в който има изтъкнати хора на духа, хора предприимчиви, хора богати не само на духа, но и на материални неща. Това е най-важното, което казвате, господин Поляков. Човек не може да стане зорлем роб. Той е свободен точно колкото си пожелае да бъде. Запазва достоинството си точно колкото той прецени, че може. Хора като Анани Вашев и целият кръг, смея да кажа, около него, бяха такива хора. Те успяваха да бъдат себе си в една доста, доста трудна и в някои от случаите много неприятна за тях среда. Нали всички са забелязали, че Анани беше встрани от всякакви публични шумотевици, от всякакви така форми на театрална суета. Той не беше награждаван. Мисля, че единствен път е бил награден от министър Петър Стоянович. Да. Но това не го направи. Не го направи хора ръка човек. Това не го направи човек без самочувствие. Сега, мога ли да добавя нещо извън това? Все пак този човек... Чакаме да го включим, бък, има си хас. Не, аз искам да го поздравя за това, че той в някакъв смисъл носи също своето знаме, така, наречено Рашко Младенов. Даже имаше група, която се казваше Рашковци. Така. Знае какво иска, знае къде върви, прави го с една всеотдайност. Мисля, че много повече са добрите неща, които се случиха около него в театъра, отколкото тези, за които непрекъснато добива дъвкан, да. Обсъждане и така нататък. Рашко, честит рожден ден. Благодаря ти, Николай. Рашко, разбира се, ние просто... Този разговор не е лесен, колкото и
да е прекрасно да си говорим за Нани. Не е лесен поради факта, че опитваме да осъзнаем, че го няма. Но ние трябва да говорим, според мен, и за една цяла среда, за съжаление, която я няма. Точно така. Само искам да отбележа, че Николай пропусна едно много сериозно представление, което е негово дело и на Анани, и това е Крал Джон. Това е изключителна работа. Това беше големия хит. Още беше в младежкия театър. И така. Това, което аз мога да кажа за Анани и се присъединявам към това, което каза Николай, в един период от моя живот, когато това е една средна възраст, ние тогава бяхме много близки. Имаше един кръг, който и Николай спомена. Това беше около Николай Бинев и Домна Ганева. Там се събираше една театрална тайфа. Леда. Такава, друго яче живееха театралите тогава. Но това, което мене най-силно ме е привличало и така съм се радвал у Анани, това е чувството за красота, което той и неговата съпруга, която всички наричаме Дидона. Диди. Прекрасно. Аз винаги тях двамата съм ги свързвал като едно цяло. Не мога да ги отделя. Сега не мога да приема вече, че такъв е живота. Едната половина от това я няма. Но си спомням, че при Анани, като започнеш от това, как изглежда той винаги елегантен, с неизменното фишо. Едва ли всички колеги знаят, че той се занимаваше и с... Той, например, беше дърводелец. Да, обожаваше тази работа. Обожаваше. Те живееха в едно таванче в Редута с Диди, което беше такава красота, едно съвсем мъничко. И когато аз за пръв път отидох там, видях една масичка, която реших, че нали, тази, защото те, мебелите им бяха стилни и стари. Оказа се, че Анани е направил. Ама това е строговано. Той работеше на струк, за да върши тези неща. Аз си спомням, че понеже аз и до сега живея в една стара къща, моята фамилна къща, която трудно се отопляваше, и Анани каза, аз ще ти направя чертеж на една печка за дърва, която ще ти харчи първо много по-малко и второ друго яче ще изглежда. Той направи чертеж на тази печка, заведе ме в една фабрика при един железар и изработиха тази печка, която беше с една турбо някакво, което влизаше вътре и за да харчи по-малко. Тоест той се занимаваше с такива неща. Напоследък те имат една къща в Созопол, която е залепена за къщата на моите най-близки в Созопол хора, при които ние обикновено по Аполония отиваме там. Ани и Гошо специално много. Ани и Гошо, да. Тази къща отново, тя е мъничка, тясна и висока. Но пак беше всичко пипнато, нагласено, направено. Да. А че селската къща? Добре, селската къща в български извор ли се казваш? Да. Там, да. Произведение на изкуството. Тоест, всяко едно кътче, насякъде където Анани и Диди минат, това се превръща в едно красиво място, в което двама красиви хора обитават това място. И беше наистина прекрасно. На Анани аз дължа и познанството си с Кристо. Преди много години една голяма група артисти пътувахме в Ню Йорк и Анани изпрати една малка група от няколко души на гости на Кристо в собствения му дом, където ние бяхме. Отново Анани, когато пристигнахме в Ню Йорк, ни посрещна там от туристическата агенция човек, който едва ли беше чувал за България до този момент и го беше удивило едно. Ние бяхме набелязали 5 спектакъла предварително, на които искаме да отидем. И той каза, откъде знаете да отидете точно на тези спектакли? Анани ни ги беше написал едно по едно, защото малко преди това той за пръв път беше на гости заедно с Диди на братци. Така че с красотата и свободата, за която Николай говори, аз свързвам този човек. Абсолютно вярно е. Всичко беше около него красиво. Е, това е много хубаво. Свобода и красота. Ние и тримата
познавахме този човек и сигурно може много, много и дълго да говорим за него и това ще бъде и справедливо, и заслужено. Но вчера прочетох в Off News един човек, който според мен няма как да е познавал отблизо толкова Анания Явашев. Говоря за Тео Ушев, който написа, че това е най-нежният актьор, който той познава. И беше... Много точно беше. Да, виж каква хубава дума. Много хубаво. Да. Да, и си казвам, значи нещо извън познатия кръг се носи като духа на Анания Явашев. Много съм впечатлен от... Те са 10 на реда на Тео. Така, ако имаш възможност, поздрави го. Ще го поздравя още днес с голяма радост. Аз не знам, предлагам ви да привършваме този разговор. Ние наистина можем да говорим. Ние сме хора израснали с него, с Анани. И е много, и ни е много мъчно. От друга страна сме щастливи, че го познаваме. Да, честно. И айде, да вървим напред. Специално целувки от Тримани на Диди, на Владо и на цялото семейство. Да. Само да кажа, че Опелото ще се извърши днес в 2:30 в църквата Света София. Връщаме се при Даниела Лало. Здравей отново, Дими. И тук при мен вече са художника Красимир Терзиев и куратора на тази изложба Мария Василева. Да си говорим за реконструкции на предстоящето, като в центъра на тази изложба е компютърно генерираното видео разходка в галерията, което ние частично чуваме в момента. Да тръгнем оттам. Здравейте, много ми е приятно, че сте с нас. Какво представлява то? И да кажа малко и за заглавието на зрителите. Здравейте, благодаря за това, че отразявате изложбата. Видеото, което е централно за така общо взето, което организира изложбата, представлява три фотограметричен модел на пространството на галерията. Общо взето реших, че стандартният начин е художника винаги да изработва някакви неща в студиото си и след това да ги пренася в галерията, а в този случай ще започна направо директно от галерията, вместо да ползвам този стандартен начин. И с помощта на около 1000 фотографии сканирах цялото пространство на галерията от всички възможни ъгли, които фотографии след това се поддават на софтуер, който изгражда с помощта на някакви фотограметрични алгоритми, триизмерен модел на галерията, в който след това се разходих с помощта на виртуална камера, както това правят астронавтите в Международната космическа станция. Много интересно, че в анотацията видяхме и прочетохме, че това видео е базирано на ентропията. Да разкажем малко повече и за това. Вярвам, че ще бъде интересно и на зрителите, които ще могат и тук да дойдат, разбира се, да разгледат наживо, да видят цялата изложба. Ами, този ефект на така на втечнено, на деформирано, като че ли полуразрушено пространство, всъщност идва от така трудностите на софтуера да направи този превод от двуизмерната повърхност на фотографията към триизмерното пространство на 3D модела. И именно този глич на мен ми е интересен, в смисъл това, което се получава като страничен ефект от този процес. То изглежда много впечатляващо и различно. И се обръщам и към вас. Как си резонира цялата идея с това пространство, не само видеоинсталацията? Важно е да кажем, че Красимир Терзиев е известен със своя интердисциплинарен подход. Как му помага, какво му позволява да направи с това пространство в частност? Всъщност с изложбата реконструкции на предстоящото Красимир Терзиев споделя с зрителите своите фантазии и фантазми, своите предчувствия, своите страхове, своите емоции и чувства. В голяма степен обаче тези фантазии са базирани на реалността. Много често се случва, че творците развиват една силна интуиция и дори когато произведенията им не са основани на някакви строги научни изследвания, те са изключително адекватни на живота, който живеем и много често предчувстват, предугаждат неща, които ще ни се случат в близко бъдеще. За Красимир Терзиев това е изключително валидно. Той от една страна има силна творческа интуиция, от друга страна се занимава с наука и от трета страна умее да се вглежда в това, което ни заобикаля. В малката зала в галерия Структура има три видеа, които всъщност са
видя от реалния живот. Всеки може да се сблъсква с такива ситуации. Той после просто щастливо е попаднал на тях и ги е заснел. Те обаче също така звучат доста абсурдно, както и тези манипулирани образи, сред които се намираме в момента. Красимир Терзиев умее да се движи по едно тънко въже и да балансира между реалност и между фантазия. Това е един много труден баланс, когато не искаме да бъдем детектични, когато не искаме да изказваме всичко до край, когато искаме просто да подадеме на зрителите нещо, за което те да се хванат и да развият самите те. Красимир Терзиев е интелигентен художник и в неговите работи има страшно много пластове, които човек може да види след първото впечатление от изложбата. Той наистина умее да умесва и култура, и история, и политика в едно. И в тази изложба виждаме референции към Родченко, и към Барнет Нюман, и към Джаксън Полък. Виждаме референции към близкото минало, когато си спомняме, поне някои от нас, че покривалата за коли, така наречените чергила, бяха част от пейзажа и не само от ландшафта, но част от вътрешния ни пейзаж, от начина по който възприемахме света. Също така умее да борави със световни статистики, които показват, че пластмасовия градински стол е най-често продавания предмет. И както казва самия художник, ето едно нещо толкова просто и евтино нещо всъщност ни обединява. Така че цялата тази втечненост, дума, която Красимир употребява, този хаос, който той представя, за мен е всъщност една възможност да се отласнем от хаоса и да обърнем нова страница. Да, това е прекрасна възможност и към финал се обръщам съвсем накратко и към вас. Вече мина откриването, въобще и за вашата нагласа към публика, за точно при тази това многопластие в темите, в изложбата. Как възприема до момента публиката? Разбира се, има много време, в което още могат да я разгледат. Това съвсем не е края, на финал ще кажем до кога, но вашето усещане до момента какво е? Това много трудно може един художник да го прецени. Разбира се, много хора идваха на откриването, поздравяваха, възхищаваха се, но сега аз винаги поглеждам с резерви към тези неща. Очаквам все още критични материали, очаквам всякакви различен тип реакции. Държа изложбата да има отворен формат, отворен характер и всеки да може да прави своите собствени интерпретации. В деня на откриването на изложбата научихме и прекрасната новина, че Красимир Терзиев е спечелил конкурса на Столична община за временна публична скулптура на така наречената площадка Мавзолей. Така че това ще бъде едно голямо събитие и няма да разказвам много за тази работа, но отново това е една, бих казала, не толкова ефектна, а по-скоро умиротворена работа, която ще ни кара да поседим и да се замислиме за нещата, които ни се случват. Това е прекрасна новина, с която слагаме и финал на този разговор. Благодаря много и на двама ви за отделеното време, че ни приехте тук в това пространство на галерия Структура, а изложбата може да бъде разгледана до 12 март включително. Това е всичко от нас. Дими, към теб. Благодаря ти, Дани. Ние сега се отдаваме на един от филмите, които се превърнаха в събития в новото българско кино. Жените наистина плачат с поредна голяма новина, проби в щатите на фестивала South by Southwest в Тексас. Мина Милева и Весела Казакова са при нас. Добре дошли. Здрасти. Това, разбира се, само едно от така постиженията, които се случиха, едно от събитията, една от наградите, които в последно време ние научаваме тук. Да, ние се чакаме да ни викнете и се ни давате по 4 минути, сега имаме 10 минути. И сега почваме. Да. Весело е по-бързо. Обаче преди да почнем, може ли да ти подарим тази може финалка? Може да ми подарите всичко. Жените пише. Благодаря. Да. Това са нашите емблематични фанелки от много филма. Благодаря. Да. Които така... Истината е, че нямахме какво да облечем в Кан и си сложихме фанелки. Много правилно. Да, защото толкова смисъл... И не може само гол да ходи, че в Кан трябва да облече нещо понякога. Абсолютно съм съгласен. Ето да не шушкат, само я оставям тук. Дано жена ми не ми открадне. Да, те са много дизайнерски и страхотно отиват на сака и на... Ще го носи. Много отива на сако, така и черно, да. И бяло. Шефката на венецианската секция закри фестивала с нашата фанелка. Обаче тя беше облякла... I'm a feminist.
феминист. Сега, I'm a feminist ми беше единствената изгладена за днес. Ами, разбира се. Аз съм феминист също така, че да. Да, ще си говорим за всичко. Не, той феминизма е част от сегашната, нали, мъжественост. За мъжете е много важен. Да, да. Смисъл. Добре. Еми, важен е, да, как ще да. Не е важен. Хубаво се намеси, да, точно всъщност това е най-важно. Не може само мачизъм, трябва и малко феминизъм да вкараме. Да. Стига сме колили прасето, моля ви се. Всъщност на мъжете ще стане много по-лесно при един развит феминизъм. Няма да могат, няма да носят турби, няма да... Точно така. Нали така? Ага. Ще се научат да пускат пералния най-после. Това ще ги направи по-самостоятелни. Шегуваме се, разбира се, наистина съдбата на жените наистина плачат, те върви така в много добра проекция, случват се хубави събития, наистина от някъде да започнем, защото не е само участието сега на фестивал в Тексас. Много се радваме, че без никаква реклама, без никакво телевизионно покритие, филма ни набра доста зрители и така почти действително култово започна да става всяка прожекция, хората идват, разнася се слух, нали, че къде ще е следващата прожекция и малко така стана партизанско. Говорите за България или за света? За България. Смисъл, добре е, че българската публика също реагира доста добре. И, да, може би само ние сме така в... Ами... Дали, то говорим за мината година септември, когато... Да, не, то си тече, все още си тече. А иначе за навън залите са пълни, действително има много голям отклик. В Щатите бяхме вече на северноамериканска премиера във Вашингтон. Там пък американците много им харесва. Нещо им е крейзи. Нещо им е динамична е ситуацията и... Виждаме, че те откликват по различен начин. Всъщност, всяка публика по различен начин. И някои се смеят много, други не, други плачат. Западната публика го приема по-леко, по... С хумор, да, и оценяват тази женска лудост и тази женска непосредственост и нещо, което много ги, така, ги вдъхновява, точно в женската природа. А пък специално за... понеже сме с новината за щатите, да. South by Southwest в момента бележи доста голям връх. Той е от първата тройката, от тройката фестивали. Sundance, South by Southwest и Palm Springs, може би, но той е малко по... нали, по е... не е толкова в челната... Не го слагаме в тройка. Но няма значение. South by Southwest в момента, понеже Sundance стана онлайн, в момента всичките американски продукции предпочитат там да си направят световната премиера и стана много важно събитие. Още по-важно, отколкото беше. Както се видя с втората премиера на Мария Бакалова с нейния така втори голям американски филм Тела. Така да. Да го рекламираме и него. Много сме щастливи от това, защото всъщност, когато ни казаха селекторите, че жените наистина плачат е селектирани, казаха главната героиня Мария Бакалова, актрисата във вашия филм, също селектирахме следващия филм, нали, Тела. И те много се радват, защото става събитие и около нея. Всъщност тя в момента хем с този си автентичен филм. Ние смятаме, че той е много автентичен за нея. И е показва в една страхотна светлина, която американците няма да я видят. Те я виждат единствено в Борат. И сега ще видят в Тела, което е чисто американски филм. Такъв трилърно хорър, някакъв такъв тип. Не сме го гледали, там ще е световната премиера, не го знаем. Но той е типичен американски филм. И те ще видят в една изключителна, такава точно много мощна роля според нас. Еми наша си, българска среда, нали, защото тя е принадлежна както към нея, така и към другата вече. Така че това е най-хубавото. Абсолютно и женския състав, актьорския, се радваме, че ще бъде с нас. Тоест, ние пак така делегация ще тръгнем. Вие тръгвате цялата група. Да. С микробуса, образно. Всичките актриси всъщност ще бъдем там. Защото и аз играя във филма, т.е. ще бъдем... То и аз кандидатствам за актриса вече, нали? Какво да правим? Да, какво да правим? Няма как. Наистина, разкажете ни, главно за нашите зрители,
за нещата, пък, които се случиха последните месеци, защото пак получи награда филма. Получихме много важна награда, която е на... Някакси иронично се казва Кураж. А може би някои зрители знаят, че ние сме така получили доста шамари тук от институции, от неща. Още с първите си филми имаше, така да се каже, дебати. И е готино, че този Кураж, който всъщност ние като излязохме на сцената, аз първото, което се чух да казвам е, че щяхме да се отказваме след първия ни филм Чичо Тони, Тримата глупаци и 10. Така че Кураж е много, много точна за нас награда. И тя е финансова. На Юри Маш, на български Евромаш, да, която е парична награда за следващия ни филм, което е страхотно. Вече имаме, дето се казва, някакъв продуцентски дясък. Нали, това е много рядко, да кажем, за в киното въобще да се дава парична награда е почти изключено. Да, доста е рядко. И тази награда, което е най-важното, е тя се дава веднъж в годината. Евроимаш избира един фестивал от всички световни фестивали, на който да го даде. И тази година Триесте са кандидатстват самите фестивали към Евроимаш, кой фестивал ще си изберат да дадат тази награда. Но тънкото беше, че селекторката ни каза, миналата година бяха в Монреал. Ми ние тук сме бедните, защото Триесте е на ръба на Източна Европа. Нас ни трябва повече тая награда. И готино. Това Триесте с насоченост Източна Европа. И да. те са вратата. Да. Да кажа, че са врата по някакъв начин за Запада, защото маркета в When East Meets West, които са в Триесте, това е Запада, когато Запада среща Изтока, един от най-големите пазари за нашия регион. Там жените наистина плачат. Ние взехме награда за проект, най-добър проект тогава, когато представихме филма. Това не е свързано с сегашните. Да. И всъщност този фестивал дава врата. И тогава Евроимаш се казва, добре. Наистина там. Триесте. И кой? Активист 38. Нашите момичета, да. Наистина е прекрасно, поздравление от сърце. Радвахме се много, мима си хас. Кога ще се състои фестивала в Тексас? От 10 до 20 март е. Тоест да чакаме към 20 март новини. Ами не, то няма да има награда там, тъй като е в самото участие всъщност е важно. Да, всъщност. Да. Ние сме с само 5 чуждоязични филма са избрали. Не, аз говоря, аз знам това. Новини от гледна точка на реакции на публика. Да, ще има, ще се разбумтим, да. При всички положения и оттам социално сигурно ще правим. Ще се генерира. Примерно предишния ни филм Котка в стената също имаше късмет да е там. Селекторите казаха, че от Дзифт не е имало български филм. Всъщност това им е. И Котка в стената го взе Амазон и тогава ни сурвакаха с един чек и ние доста се изненадахме, защото всъщност фестивала привлича дистрибуция. Тези така наречени фестивали, въобще те са много свързани с цялостната търговия около филмите и защото тяхното пласиране, това е по-важно отколкото... Хората не си дават сметка колко тъй нареченото фестивално кино, това го казвам в абсолютни кавички, колко и как се приема, как именно към фестивалното кино се насочва дистрибуцията, което за финала нашия разговор ме връща към декларацията, която сега беше подписана, която е абсолютно актуална. Належаща. Ние скоро ще направим един много сериозен разговор. Но вие сте едни от подписалите я. Ние сме този фалшив сблъсък между фестивалното режисьори и комерциалното кино. Да, обикновено популизма върви, че трябва да се насъскват едната група с другата, но действително тази година, за съжаление, нямаше български филм, който да излезе извън пределите на страната ни, с малки изключения. Ние сме едното и хората казват, какво става България? Какво? Къде сте? Не е хубаво, не е редно, смисъл. Това е... Ами той да кажем, че имаше практически нулева година. Тази, но имаше доста филми, които излязоха и те не са... Не... Но няма значение, да е важното е, че... Много е важно да се помислим ние като страна за нашата културна идентичност. Ние често говорим за филмов център Сърбия. Често дават награди, те са на всеки фестивал. Да. Правят коктейл. Филмов център България никога го няма, защото няма съответното финансиране. Те трябва да се помисли доста по-мащабно за тая стратегия. Защото нашето кино няма как нито да е награждавано, нито как да е продавано, ако не сме всички заедно. Навън и тук.
Това всички заедно е толкова трудна работа. Да, всеки дърпа някаква него орел, рак и штука. Обаче още преди години, когато се говореше за румънската вълна и те всеки път имаха кан селекция, Берлинале, мечки заедно. Обраха всички. Имат национална политика, това е много важно. До сега тези имат. В момента във Варшава, където наш филм беше закриващ, румънски филм взе Гран При. Пак румънски взе в Венеция за дебют. Да, дори в тази пандемия много се очудихме. Сега идвам от Франция, извинявай, че те прекъсвам, но имахме при 500 000 заразявания на ден във Франция. Залата беше пълна. 400 души зала и около 100 души дойдоха на Q&A, защото те ги бяха разделили. Е, Франция е уникат, между другото, да, в света. Да, просто много интересни. В това отношение. Пълни са залите, не само там. И действително тези хора се броят за зрители. Това е зрителски успех. В Франция бягат от работа, за да отидат на кино и ползват обедна си почивка, за да отидат на кино. Но така да е друга тема. Да. Много се радвам за всичко, което се случва с вас. Стискам палци това да продължава и да продължава в следващият филм, който вече има първия финансов шприц. Следващите ми прожекции в София ще бъдат на 7 и 8 март, точно около празника на... края на февруари в Одеон и Дом на киното. Така че каним зрителите да дойдат. Каним ги, разбира се, който не е гледал филма. Да се престорят, че са французи. Точно така, да се почувстват французи. Да. Благодаря ви на добър час. Благодарим за поканата. Винаги. Връщаме се към Влади Севов, януари от Радичков, новото заглавие на Пазарджишкия театър. Крум Филипов поставя пиеста 50 години след паметната постановка на Крикора Зря на същата сцена. Здравейте, вече сме на сцената на Пазарджишкия театър, разположени сред своеобразен Ноев ковчег, в какъвто е превърната кръчмата, център на действието в януари. Действително, написването и поставянето на тази пиеса е исторически свързано с тази сцена. Затова се обръщам към режисьора Крум Филипов. Това историческо задължение, как ви накара да подходите? Дали вярно на текста и класично, или напротив с по-провокативно на интерпретация? Ами това действително голямо задължение. Тук Радичков и Азарян на тази сцена, на това място са правили, конструирали са този текст. И отговорността е голяма, но на мен това ми е от колешна мечта. От 20 години аз искам някакси и някъде да поставя този текст и да добавя към опитите на големите в театъра, които са работили по текста. Това са Азарян, Стоян Камбарев, Иван Добчев. Да добавя и собственото си усещане, собственото чувство към този гениален български и световен текст. Един център на това собствено усещане е, както разбрахме, връзка между горещо пладне и студения януари. Да, подхода ми, интерпретацията на пиесата ми на поемата Януари не се отличава много от домогването на големите режисори. Но моят принос е в идеята ми, в усещането ми, че Януари започва в горещото пладне на август, само че горещото пладне е без хепи енд, там детето на татаровите действително се отдавя. И опитахме се и с актьорите, така и аз, да превърнем смъртта на детето, нелепата, необяснимата, загадъчна смърт, на която всички са били свидетели, в център на спектакъла, в така съчувствието се превърна в цепнатина, през която да погледнем отвъд, да опитаме да спасим душата на това дете и през нея да спасим и собствените си души. Спасението на душата, смисъла на пребиваването ни тук. Вие сте поставили Лазарица, където подобен проблем съществува. Мислите ли, че правите някакъв преход между двете? Да. Аз по време на работа си в Лазарица бях захранен много от... вдъхновен от темата за приятелството и предателството. Тя съществува и тук. Но като цяло януари е някаква, как да кажа, космическа реабилитация на българския народ в контекста на цялото, да речем, политиканстване в момента и подценяване на мистичното, което носи народа ни. Мистичното, което понякога няма нужда от обяснение.
Няма нужда от... Да, това е една топла пита, която се пече в пеща на душата ти и ти не можеш да обясниш. Но при Радичков е много важно, че невидимото става видимо. Той казва, дроните и хълмовете на въздуха също са невидими, но това не означава, че не съществуват. И театър е такова място, апотеоз на детската игра, в което невидимото става видимо. Като тенеца. Като тенеца, да. Тенец, точно така. Идеята за този Ноев ковчег, подвижна ли е кръчмата по някакъв начин? Да, имам късмета да работя с много добър екип. Тук технически осветители, озвучители, всичко това се превръща в едно голямо движение, едно пътуващо пространство, един Ноев ковчег буквално. Може да допуснем, че това е някакъв вагон, изоставен в горещото пладне, което е превърнат в кръчма. Представите ли екипа си? Сценограф, музика? Мира Искарова е композитор на авторска музика и спектакъла. Величка Джембазова е сценограф. Тя е много младо, интересно, упорито същество от класа на професор Кокалов. Той ми я препоръча и съм така много доволен от работата си с нея. Изцяло трупата на Пазарския театър. Тук просто имам някакъв удивителен късмет, нали, от към кастинг, да го наречем, едни изключително талантливи провинциалисти. И за капак на всичко, ангел, нали, ангел, синеокия ангел Кръшмаря е Любо Четалов. Той е и ангел, и някакси и кръшмар, и душата му е така скроена, че мисля, че точно на място влезе. И Любо Четалов и сина ми е в спектакъл, защото, нали, това е лично преживяване, искам да го прегледам през себе си. Сина ми е тенец. Сина ми е детето, което е отвъд детето на татаровите. Съвсем случайно в разговор с композиторката казах, че търся, не мога да си намеря 9 годишно дете, като, нали, да е отвъдно, да... И той каза, аз искам с това дете, негово е желанието и мисля, че така се справя си. Така, събра се с екипа, с приятели, с много актьори, с актьорите и се справя, мисля, че се справя добре. Много благодаря. На добър час на представлението. Премиерата е утре вечер на сцената на Пазарджишкия театър. 16 февруари е следващата дата. Благодаря ти, Влади, на добър час на Крум и спектакъл и въобще на Пазарджишкия театър. Сега ще разберем, преди да се видим с БТР, които са представителна част вече в нашото студио, ще разберем какво е общото между Междузвездни войни, Индиана Джонс и Хари Потър. Много лесен въпрос, дори за тези, които не са гледали някои от филмите от поредицата. Общо е, разбира се, музиката, композиторът Джон Уилямс, който се родил на днешната дата, преди точно 90 години, с един от най-големите почитатели на неговата музика, ще се срещнем сега Найден Тодоров. Даниела Лалова разговаря с него. Принципно, всяко време има своите легенди. Не всяко време обаче успяват да разбере на време кои са му легендите. Ние сме щастливи хора, защото Джон Уилямс е още сред нас и ние вече знаем, че той е жива легенда. По времето на Моцарт малко хора са знаели какво щастие притежават, че притежават Моцарт. По времето на Брамс музикалният свят е знаел, останалите не толкова. Дори имало хора, които питали кой е този. Днес обаче почти целият свят знае кой е Джон Уилямс. И не само заради невероятната филмова музика, която той е написал. Можем да си говорим за Междузвездни войни, можем да си говорим за Индиана Джонс, за Извънземното, за Джурасик Парк, за Супермен. Можем да си говорим за много неща, писани от Джон Уилямс. Но той също така е и класически композитор, нещо, което много малко хора се сещат. Защото той е писал концерти за почти всеки един класически инструмент. Джон Уилямс е работил като диригент, мой колега. Така, колегата Джон Уилямс е работил с множество оркестри и е писал музика за тези оркестри. Не само филма музика, но и симфонична музика. Освен това, трябва да кажем, че композитори, които се изпълняват от най-големите оркестри в света, са, значи, особено преживе, са нещо специално.
А Джон Уилямс имаше невероятни концерти през последните години с Виенска филхармония и Берлинска филхармония. Това са оркестрите, известни с това, че са свръх консервативни и изпълняват само класическа музика. Да го преведем на български език. Джон Уилямс вече е класика. Ние притежаваме, нашето поколение притежава един невероятен композитор и който може да си позволи да отиде до щатите, това означава виза и ваксина, може да отиде да го намери и да си поговори с една наистина жива легенда. Всички хора се влюбваме във филмите заради музиката. И едната от причините толкова много хора да има влюбени в Междузвездни войни, например, или пък новите деца в Хари Потър, наблюдавам дъщеря ми, за нея Хари Потър е света, или Индиана Джонс и така нататък. Каква е причината? Причината е музиката. Опитайте се да ги гледате тези филми с изключен звук и ще разберете каква е ролята на Джон Уилямс. Отивам веднага една стъпка напред. Една от легенди, филма легенди в цялата човешка история, извънземното. Това е филм, променил киното, филм, променил мисленето ни. Какво е направил Спилбърг? Спилбърг прави този невероятен филм. В следващия момент Джон Уилямс пише някаква музика към филма и Спилбърг решава да чуе какво е написал Джон Уилямс и наблюдава и чува всъщност, Джон Уилямс му изсвирва финала, който е приготвил като музика за филма. Само че се оказва, че Джон Уилямс е направил нещо, което е различно от това, което е в самия филм. Какво бихте направили вие? Какво бих направил аз? Бих му казал, тук това трябва да го промениш, тук се случва това, на тази сцена се случва това, така, така го промени. Спилбърг е бил толкова втрещен от музиката на Джон Уилямс, че променя целият монтаж на филма, променя целият финал на филма, за да го напасне на написаната от Джон Уилямс музика. Колко пъти това се случва в човешката история? Да промениш филма, защото музиката е гениална. Това е Джон Уилямс. Това е начинът, по който неговата музика влияе на всички нас. Познавам много хора, които не обичат да играят компютърни игри, но играят компютърните игри на Междузвездни войни. Защо? Питал съм ги, защо? И така, ми като тръгне тая музика в началото, да, Джон Уилямс. Междузвездни войни, това е Джон Уилямс. Супермен, това е Джон Уилямс. Хари Потър, Джон Уилямс. Динозаврите, Джурасик парк, Джон Уилямс. Списъка на Шиндлер, Джон Уилямс. Всичко това най-красиво, което се сещаме в голямото комерциално кино, всъщност отзад стои един човек. Джон Уилямс. Така че честит рожден ден на една жива легенда на Джон Уилямс. Страхотен е Найден Тодоров, просто той трябва да е водещ на предаване за музика веднага просто, за да обяснява какво случва, но това не е темата ни сега. Първо клубно представяне за годината на новия албум Пъзел на БТР. Много се радвам, че сте тук. Атанас Пенев и Славчо Николов са при нас. Но, както се казва, вие сте фенове и на сина на Джон Уилямс. Не безизвестен вокал. Джозеф Уилямс, който записа няколко албума с групата Тото. Лично за мен е най-добрия певец в тази група. Велико. Наистина много го харесваме. И между другото, да, и тръгват тази година на турне. Двамата, всъщност, оригинални членове на Тото, ще бъдат само Стиви Лукетър и Джозеф Уилямс. И така, ми напълно заслънен да. Страхотен е Джозеф Уилямс. И ние ще копираме да. От тях, така започваме и ние малко концерти. Не, много се радваме, че нали, вече започва едно малко клубен живот. Многото и някакси потегля. Мъчително, разбира се. Такава ни е средата, но потегля. Това е най-важното. Еми, надяваме се. Просто живота трябва да върне своята нормалност. Точно така, време отдавна. Време е вече. Трябваше да мине това време. Целият свят го изстрада, но според нас вече е време да си върнем и културата, и нормалния живот.
и операта, и балета, и изложбите, и въобще наистина културния живот, така че ние започваме... И Найден Тодоров. И Найден Тодоров. Ние започваме на 11 февруари в столичния клуб, който всички много добре знаят. И тук веднага казвам, че от вчера е вече сигурна датата 25 февруари за Варна, така че Варна, чакайте ни също. Но на 11 е първото ни участие. Имаме, разбира се, това, което каза и Славчо, защото наистина сме много зажаднели, за да се върне това, което беше преди тази пандемия. Имаме дати, разбира се, които са... Ние винаги слагаме едно леко въпросче, защото все още са далече. Но се надяваме това въпросче много бързо да отпадне и всички, които искат да се информират, във Фейсбук, разбира се. То най-вече да сте здрави, да сме здрави и всички, това е важното, защото това е в момента, което проваля различни сценични събития. Да се надяваме, че всичко ще е наред. Вакцинирани, преболедували там, каквото ни се е случило. Но да насочим и към местата, където ще се случат тия срещи. На 11-ти сме в най-голямия клуб под НДК. Столичен клуб. И във Варна сме в БРИК. Пак клуб, който е заживил. Все още София Лайф е най-добре. София Лайф е клуб, да. Да. Така че това са двата концерта този месец. Имаме няколко дати за през март, които в момента обсъждаме. Уточняват. И така, бавно искаме да почнем. За нас е много важно, защото пък това ще е втория концерт, през който ще имаме възможност да представим новия си албум Пъзъл. Неговата премиера беше на 13 август в НДК. Август, 13 октомври. И това е трети пореден сингъл от този албум. Много сме щастливи, че публиката така с любов приема тези песни. Ето първа седмица и всъщност първи и втори места е този клип и тази песен в AirPlay. Да, в BG Radio е на първо място, в БНР е топ 20 е на второ място тази песен, така че... Ами не, вижте какво вие полагате за страхотни сили именно в посока албума. Тоест, да. Това е една драматургия, не е просто, така, нали, албума е друга работа. И това е вече все по-рядко се случва, като се замислите. Ами ние се опитваме, извинявай, Слава. Имате и много гости, страхотни. Да, така е. Наистина този албум е много, много по-различен от почти всичко, което сме правили до сега. И в същото време остава БТР. Това е трети вече клип, който се появява от този албум. И имаме огромното желание да филмираме всичко, както се случи с предходния с Невидими стени. Там мисля, че 9 от 10 направихме клипове, така че ще направим всичко възможно от нас. Както ти самия каза, това е драматургията, не е просто да изсипваш много песни и нови, нали, правим и да не се случва нищо. Всяка една от тези песни е избрана от измежду 3 или 4 други, за да влезе в албума, а пък след това да кажеш, ето това, нали, е песента на албума и край, няма нищо друго. Не е така, всяка една песен там ни е любимо дете. Ами точно така, и то е много мислено, много е работено, много е изчиствано и всяко следва другото, т.е. всяка песен е на точното място, както вие сте го решили. И аз много се радвам и ви поздравявам и двамата, и въобще всички, които са замесени в БТР, че продължавате да правите и клипове. Това е изключително важно. От гледна точка на музикална и визуална култура да се налагат някакви принципи, защото иначе всичко изтегля е така в кишата изчезва. Не, наистина е така. Знам, че трудоемко и скъпо струващо и всичко. Ами ние вече 30 години точно това се опитваме да правим. И да, никак не е лесно, защото понякога се състезаваме сами със себе си. Стремим се всеки следващ албум да е хем да е различен, хем да е с марка БТР, както каза и Наско. И всъщност най-важното е, знаем, оценката на публиката. Слава Богу, в момента това е един от най-продаваните албуми в България, доколкото има пазар за вече CD-та, защото да, всичко да отиде как CD-та, по платформите. Ами, така, нашите приятели от Орфей ни дадоха
всяка седмица и всеки месец ни правят отчисления и ни показват, че сме в едни от първите места по продажба, наравно с западни изпълнители, така че добре върви. Явно не само ние сме класици, ами и публиката ни е класи. Да, Джон Уилямс тръгнахме. Да. Ами не, вижте какво, то го има, въпреки че то със сигурност не е в размерите, които би трябвало да бъде, това е ясно. Поради кражби, всеобща простотия, която ни е презела и всичко останало, но пък фена иска да си купи нещо, за да подкрепи любимия си изпълнител или състав. Това, пък то, това ние остана. Същите. Ние искаме да държиме плоча, диск, да можем да прочетем какво е навътре. Мислите ли за винил, между другото? Това е много интересно. Имаме такива планове. Все по-голяма става истерията по винила. Ами, има едно такова ретро влечение, а пък плочите, между другото, стават все по-добри и по-добри като звук, имам предвид, като печатане. За без пари можеш да си купиш божествен грамофон вече. Да, така е, за разлика от нали, едно време. Аз имам три. Ами, маньяк. Като ти знаеш, че звука е много различен. Това е, няма как. Да, имаме планове. Интересното е също да кажем, че всъщност има фенове, които си купуват CD-то, а слушат от Spotify албума. И другото, което е, че всъщност този клип успяхме да го реализираме с помощта на Национален фонд култура, който за пореден път застават зад наши проекти, за което сме много благодарни, защото особено сега тези две години, като нямахме възможност да работим на 100%, така подкрепа е много ценна за нас. Жизнено важно. Не има си казва. Наистина и сега нали, много се говори последните така месец-два за Министерството на културата, новия министър. Ние всички много се надяваме наистина да става все по-добре и по-добре. Да не се възприемат тези като помощи, а това са това е нещото, което е абсолютно задължително във всяка една зрява държава. Помощи, даже не трябва да се говори, не трябва че това да са помощи. Не трябва да се казва, да, че са помощи. И те не са, а за наистина за да се поддържа културата, всичките класически оркестри, всички класически и театъра, и операта, и музикалните театри, и симфонията, и включително и ние, нали, наши го брата, модерните артисти, по един или друг начин трябва да бъде подпомаган, за да може да остане българската култура все по-хубава. Абсолютно съм съгласен. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Пак повтаряме, пъзъл е вече в оборот. Да следят нашите зрители кога ще могат да ви чуят наживо или да си вземат албума, разбира се. Да следят Facebook страницата. Да, абсолютно, това е най-лесното. Всичко друго се забравя. Ние сега колкото и да го повторим, то няма голям смисъл. Така. Благодаря. Ние благодарим за тук. Винаги сте добре дошли, Максихас. А ние така завършваме. Гледайте ни утре, започваме по традиция в 11.